Привет, скъпи приятели! Аз съм Радост Цветна, а това е прогнозата ми за месец август, която се базира на знанията ми по нумерология и таро. Тази година, универсалната година, е под вибрацията на числото 8 и тя ни подтиква да проявяваме голям самоконтрол, да се насочваме към финансите си и към развитието на нашата кариера. Макар че месец август е 8-я поред месец, към тази универсална година числото на месец август е 7 и то ни призовава да си дадем кратка почивка, защото енергията на осмицата, която постоянно ни кара да се развиваме, постоянно ни кара да търсим нови хоризонти, нови източници на доходи, цялата тази енергия е изключително много трудна, много тежка, много изтощителна и затова всички ние имаме нужда от почивка. Имаме нужда да отстъпим няколко крачки назад и да видим какво сме постигнали до тук, как се чувстваме с постигнатото и какво искаме да продължим да правим за напред. Време е да посветим известно време, и то най-вече тези 31 дни от месец август, върху нашето личностно и духовно развитие. Това е месец, в който е подходящо да направим крачка в страни от динамиката на живота, за да презаредим батериите си, да прекараме спокойно време насаме със себе си и размишленията си върху целия ни житейски път и как бихме могли да подобрим живота си. Сега е моментът да се докоснем до своята духовна страна и да се съсредоточим върху усилията си да станем по-добри хора, да се погрижим за подобряването на своето здраве и да проучим алтернативните методи, които биха ни донесли хармония, да се опитаме да върнем природата в нашето забързано ежедневие. За да бъда малко по-конкретна, реших да направя една таро подредба. Когато цепих картите, излезе императорът. Императорът е фигура, която ни подсказва, че наистина трябва да бъдем над нещата. Наистина трябва да бъдем над масата. Но трябва да заемем една изключително справедлива позиция. Не трябва да бъдем пристрастни. Някак си, ако може да изключим онова емоционално блъскане между положителния и отрицателния полюс, да вземем едно спокойно място на нашия трон и хем да наблюдаваме нещата отстрани, хем да умеем да съхраним себе си. Като енергията на целия август месец много се повтаря с тази, която ви казах от нумерологична гледна точка. Хиерофантът ни подсказва, че е време да се самоусъвършенстваме, да направим следващата крачка нагоре към нашия път, към нашата цел и е добре да намерим структурата от своите съмишленици. Ако, например, ние искаме да продължим, имайки по-голямо физическо движение, може да се присъединим към някоя група за фитнес или към някоя група за йога, към някоя група спортуваща. Ако искаме да продължим със своето личностно развитие в пътя си, примерно на самоусъвършенстването, добре е да намерим такава група, която се занимава с това самоусъвършенстване и да продължим заедно с нея. Важно е да намерим своята среда, групата, която ще ни мотивира да продължаваме по пътя си, за да не се чувстваме сами. Една от най-важните стъпки, която ни предстои през август месец, е да бъдем честни и да се съобразяваме с буквите на закона, а не да се опитваме да криволичим по някакви различни пътчета. Да, понякога закона ни се вижда много тежък, но това е съвета на картите към нас. Нека да си спазваме всички правила, така както са приети от нашата държава или държавата, в която в момента се намираме, за да може да избегнем излишните неприятности и точно когато бъдем
хора, които са праволинейни, ще имаме подкрепата на всички наши положителни мисли, на всички наши идеи. Ще бъдем склонни да реализираме абсолютно всичко бързо, да правим едни малки бързи крачки, даже в посоки, които са нови за нас, и да намерим пътища и да намерим нови хоризонти. Подкрепата ни ще бъде много голяма, защото пред нас е необятния хоризонт на живота. И всичко, което е в нашата мисъл, всичко, което е като наше желание, ние можем да го манифестираме, ние можем да го реализираме. Точно като алхимиците имаме възможност да превръщаме мислите си в материал, стига да се научим как да правим правилно това нещо. Но трябва и да внимаваме, защото, както ви казах, август месец е време и за почивка. Важното е да намерим баланса между това да правим нови неща и това да изгорим буквално в нещата, които правим. Защото ако забележим, много бързо се развива пътя на огъня. От малките желания, които имаме и начинания, които сме склонни да тръгнем да правим, през вдъхновението ние толкова бързо ще се наситим на всички тези хрумки, че всъщност ще се почувстваме като опустошени и като хора с един огромен емоционален и физически товар. В крайна сметка балансът е във всичко. Време е август месец да се научим да намираме този баланс, за да не прекалим с всички дейности, които сме започнали да правим, сме тръгнали по техния път. Важно е да успеем и да намерим време за почивка, така да се отдръпнем от енергията на света. Времето за почивка е изключително важно за всички нас, защото тогава можем да освободим своите мисли. Тогава можем да ги пренаредим, отново да се отдръпнем от ситуацията и да я разгледаме справедливо. Защото понякога в желанието си да доведем нещата до край, да получим бързи резултати, ние сами влизаме в един много грешен коловоз, който всъщност ни отвежда на място, което е много по-далече от мечтата, която имаме. И всъщност август месец ще свърши прекрасно. Този крал чаши той овладява своите чувства, овладява своите емоции. Той умее да бъде балансиран, той умее да дарява любовта си. Както любовта, която е в него, към самия него, така и любовта, която излъчва към света. Той умее да намира пътя към другите, той умее защото всъщност е намерил и пътя към себе си. Тъй, че, скъпи приятели, август е прекрасен, дава ни страшно много възможности, но трябва да преценим на кои от тях да отделим достатъчно внимание и кои от тях да пуснем, защото това да пуснем не е равносилно на загуба. Някога да пуснем е равносилно на победа. Не е нужно да се нагърбваме с всяка своя идея, с всяко пламъче, което пламва в нас. Има пламъчета, които са буквално като фойерверки. Те светват и тяхната мисия е да изгаснат. Има други пламъчета, които са като нашето огнище. Те започват като малки пламъчета, но се развиват като един огън, който ни носи топлина, който ни носи необходимата доза живот. Тъй, че правете разликата, бъдете безпристрастни, бъдете справедливи, за да може да овладеете всички свои емоции, всички свои чувства и да продължите напред към хоризонтите на любовта. Благодаря, че бяхте с мен. Ако имате нужда от допълнителна консултация и има неща, които ви е трудно сами да разрешите в живота си, можем да потърсим пътя заедно. Скоро!